Продължаваме с темата 8 декември. В студиото сме с Светослав Станков, председател на студентския съвет към Софийския университет. Добро утро. Добро утро. Хващам се за репортажа на АСЕ за последните думи, че най-важно е, все пак за 8 декември, най-важно е доброто настроение и веселата компания. Така ли наистина им посудихте ли за този празник? Аз желая да започна първо с това да поздравя празника на всички наши колеги, както в Софийския университет, така и в останалите университети. И не на последно място нашите бивши колеги, бившите студенти, защото знам, че това е един спомен за цял живот. И да им пожелая едно весело изкаране на празника и повече незабравими спомени. Така, наистина, обаче май има напрежение. Напрежение е свързано с стипендии. Поне сред вашите колеги в Софийския университет. Размера им, броя на хората, които да ги получават и недоволство от това, че ще бъде редуцирана размера на стипендията. Нека да видим Надя Томова е в Софийския университет, в двора, струва ми се. Е с студенти. Здравей, Наде! Добро утро! Така ли, наистина има ли напрежение? Честит празник! Да, честит празник на всички студенти. И веднага се обръщам към тях. Виждаш, събрали сме се тук с студенти от Софийския университет, за да попитаме има ли наистина напрежение на студентския празник. Какво се случва? Две подписки паралелно вървят в момента, така, инициирани от студенти от Софийския университет. По какъв повод и защо? В края на ноември събрахме подписи върху две подписки. Първата беше адресирана до професор Илчев, ректора, и в нея имахме 3 искания. Там се подписаха около 2000 студенти. Първата беше да ни бъде предоставена своевременно информация, защото информацията за стипендиите не достигна до нас на време с 10 дни закъснение. Професор Илчев каза, че има човек от администрацията, който не си е свършил работата и е получил съответната санкция. Кой е този човек, знаете ли? И на каква позиция и защо не си е свършил работата? Не знаем, само знаем, че не получихме на време информацията и ще се радваме, ако на отговора, който ректор обеща да даде писменно, се заангажира с това за в бъдеще информацията да бъде предоставена своевременно. Добре, нека да избегнем само това канала на тази информация и как е достигнал, дали е предоставен. По самия размер на стипендиите, студентите имат ли възражения? Според тях възможно ли е в тези условия да се запази размера, да се увеличи, примерно? Имате ли възражение към размера на стипендиите към момента и възможно ли е в тези условия този размер да бъде увеличен или да се запази? Какво мислите, какви са вашите очаквания? В състояние на финансова криза е нормално да има съкращения на разходи, но не мисля, че най-правилното съкращение на разход е именно от стипендиите на студентите, които бяха съкратени от 120 на 90 лева месечно. Бройката също беше съкратена с близо 1/3. За какво стигат и за какво не достигат 120 и 90 към момента? Това е една символична сума. При всяко положение парите до момента не са достатъчни за стипендии. Стипендията е възнаграждение като трудово възнаграждение един вид. Много студенти разчитат на нея. Така че и до момента е нисък размер от 120 лева, а също не достигат и бройките, които бяха до сега. Затова това е нашето възражение. Нещата не бяха добре до сега, но с това решение нещата се влошават. Добре, Надя, останете на линия. Нека да видим от студиото прави ли са колегите ви да недоволстват. Все пак е 1/4 съкращение. На студента много му отива да недоволства. Аз също съм част от това недоволство, но хубаво е да си кажем нещата открито. Истината е, че към края на годината по перо стипендии Министерството на образованието не е превело близо, точната сума е 587 хиляди лева. Това означава, че към края на годината Софийския университет разполага с 300 хиляди лева, които да бъдат дадени за стипендии. Нашия университет, ако беше запазил сумата от 120 лева, това означаваше, че от бройката от 3300 човека, получаващи стипендии, която искам да кажа, че не знам дали предизборно предното правителство или по някакви други причини, беше увеличена с 1/3. Не е вярно, че до момента всички сме получавали 3300 човека стипендии. 2008-2009 бяха 3300, но предишни години бяха 2300. Тоест, искате да кажете, ако се запази 120 в момента. Да, ако се запази 120 лева, ще се стесни много кръга. 857 човека ще получават стипендия. Да. Според вас как ви звучи? Това логично ли е? Бихте ли го приели? По-малко хора, много по-малко студенти да получават същия размер? В никакъв случай. Ние сме социален университет.
Затова предпочитахме, макар и аз не съм съгласен, че 30 лева е една символична сума, защото 30 лева е стандартния наем в едно общежитие. Да, нека да чуем колегите ви. Как ви струва тази логика, ако се запазят 120 лева, много по-малко хора, много по-малко студенти ще могат да получават стипендия? Какво мислите вие? Чухте разговора в студиото? Да, чухме. Нашето желание за в бъдеще, нашите искания бяха за академичната 2009-2010 година да бъде запазено нивото на 3000 студенти, които да получават по 120 лева стипендия, както беше през летния семестър на досегашната академична година. Ние знаем, че университетът е в криза и че има замразени плащания от правителството, но се надяваме най-малкото за летния семестър на тази академична година да бъдат възстановени сумата и бройката на стипендиите от летния семестър на предишната академична година.